Сега, като гледам активността на Бареков, който е направил личния си блог нещо като какво да кажа, прес-център на правителството, какъвто още не е обявен, те ще се мъчат нещо да внушават там. Кои са те? ГЕРБ? Тези, барековците. Ако кой ще използват вътре, не знам, защото не са само барековци, нали? Наско Атанасов се подвизаваше миналата седмица. Не мога да гледам, аз сутринта по това време работя и аз. И аз не ставам толкова рано сега. За тебе съм направила изключение. Да, защо говорим сега за колега? До сега правихме реклама, сега... Но той не е ли в отпуск? Наско Атанасов не е гербаджия, затова го споменавам. Не, преди това споменахте един друг Бареков колега. ли? Да. Какво? Работи си, момчето. Какво? Ама не, той си работи. Става въпрос, че той си работи като правителствен прес-център. И съдейки по неговия блог и по насоката на неговите мисли, си мисля, че нещо ще се мъчат да извадят. Ама какво точно? Сега ще проявиме търпение, що да бързаме. Летен